Коко! Аз как билети трябва има, ти не вярваш? Чаци, аре, чаци, те ще падат, остави ги да си приказват, чаци, остави ги! Набърдай му 3 гола и да мъкни! Аре, чаци! Те ги товарят всичките. Днес когато варди на другата врата. Гледай колко трупови остави. Аре бе, аре стояща такова бе, аре бе! Дай сте си ръката бе! Аре, шати, аре, гето! Гледай! Излези ти, ала! Излези! Какво разваля мача, братче? Тя си му съобразил, стая го.